Телевизия Европа, свободна зона. Продължаваме разговора, който тръгна от 300-та годишнина от събитията в Китай на 4 юни 1989 година. Разбира се, продължавайки тази посока на разсъждения, няма как да не изведем темата за човешки права и свободи и свобода на словото в един по-широк глобален контекст, един парадоксален, може би, на пръв поглед въпрос. Дали можем да говорим за глобално отстъпление от интереса към темата права на човека? Не само като регрес в твърдостта, с която светът осъди 4 юни 1989 година, но и в много по-разгърната план, защото вече мира не е построен върху противоборството на две идеологически системи и темата за човешките права спря да бъде тема за, как да кажа, тема витрина. Да, можем да говорим за отстъпление според мен и то е особено така видно на равнище Организация на Обединените нации, където две от глобалните сили, Китай и Русия, имат особено голямо влияние, а и в двете се развиват доста негативни процеси от към развитие на демокрацията и на правата на човека през последните 10 години. И към това трябва да добавим също така и някакво негативно влияние, което в момента идва от Съединените щати, поне на равнище не противопоставяне. Нали, те не са направили Съединените щати нещо редно при президента Тръмп, кой знае колко за правата на човека, но не бяха този двигател, какъвто бяха в предходните управления. И по тая причина, като цяло на глобално равнище, имаме едно отстъпление. Имаме едно отстъпление по посока към това, главно да не се предлага нищо в тая сфера. В последните 10 години ние не сме свидетели на никакви положителни, можем да кажем, развития в сферата на правата на човека на равнище Организация на Обединените нации. За разлика от предходните десетилетия, където на всеки 3-4-5 години имаше или някаква нова важна конференция, или някакъв нов сериозен международен договор, или нещо ярко, нали, някакво ярко изказване. Не, сега няма нищо. Сега има един застой. Сега има едно блато в ООН. Защо обаче? Имаме ли обяснение за това състояние? Съвсем ясно е обяснението. Там основните глобални играчи, които доведоха до тая ситуация, са държави, в които има едно отстъпление в правата на човека. Едно прогресивно отстъпление в правата. Това се отнася за Китай в много голяма степен при новото китайско ръководство. Това се отнася за Русия и това е процес, който в Русия близо вече 20 години тече. И за съжаление това се отнася през последните две години също така и за Съединените щати. Единственият така постоянен мотор в тая сфера, прогресивен, това е със страните членки на Европейския съюз, но нали, тяхната сила е отслабена от противодействието на тези други много сериозни глобални играчи. Като имаме предвид също така, че една от страните членки на Европейския съюз, която традиционно е била много сериозен мотор в прогресивното развитие на правата на човека в Великобритания, в момента е в едно състояние, в което тя е обърната главно към себе си. Тя няма сериозна международна роля, няма и силна позиция в Организацията на Обединените нации в тая сфера, в сферата на правата на човека. Всъщност, можем ли преди да заговорим по една много ключова за темата човешки права част от системата на правата, свободата на словото,
като елемент от човешкото право на свобода на изразяване и на получаване на информация. Защо всъщност и откъде тръгва това разбиране, че свободата на словото е майка на всички свободи? Свободата на словото е тази, която дава възможност на хората да осмислят и да изразят всички останали всички останали възможни нарушения на правата на човека, които могат да се случат. Когато изтезават някого, когато убиват някого произволно, какъвто е случая с събитията на Тянанмън, когато се нарушават правата на свобода на религията. Значи първото нещо, което трябва да направите, е да има възможност тези неща някой да ги опише, да ги види, да ги опише и да ги изрази. И по тая причина, да, тая свобода на словото и достъпа до информация и възможността да се изразим във връзка с това, което сме видели, е в основата на защитата на останалите човешки права. По тая причина ние казваме, че свободата на словото е в основата на... Значи, в основата в смисъл, че... В този смисъл, че ние трябва да имаме възможност да осмислим и да изразим останалите нарушения на правата на човек. Но има и на другите човешки права и свободи са не по-малко важни. Сега, примерно, без правото на живот, за какви други човешки права можем да говорим? Или когато хората са избивани произволно, нали, те и всичките им други човешки права са потъпкани. Прави впечатление, че сега в света на тези постмодерни медийни технологии някак си качеството, чрез което се разработва и предлага информация, е несравнимо високо с предишни периоди. Многообразие от издания ни залива от всякъде и в същото време все по-често се говори за отклонение от свобода на словото. Как да си го обясняваме? Значи, ние трябва да направим разлика между свободата на изразяване и свободата на медиите. Те са свързани понятия, но свободата на медиите не е равносилна на свободата на изразяване. Свободата на изразяване е дадена на всички. Дали? И тези, които са някакви участници в медии, които ги списват или поддържат, както и на тези, които по друг начин се изразяват, чрез социални мрежи и така нататък. Значи, в сферата и спектъра на свобода на изразяване с навлизането на интернет, на социалните мрежи се разшири неимоверно. И възможността на обикновения човек да се изрази, да му бъде чута думата и мнението от други хора, също се разшири неимоверно. Докато в сферата на свободата на медиите се наблюдава друга тенденция. Тя е тенденция към една... Тъкмо поради това разширяване на този спектър, сферата на професионалната свобода на изразяване, свободата на медиите, беше изправена пред много сериозни предизвикателства. Докато, нали, значи преди всичко финансови предизвикателства, стана трудно за много медии да се поддържат в този вид, в който те са се поддържали в миналото. Възможността, нали, изправени хората пред едно безкрайно разнообразие на послания, които идват и от медии, но идват и от други места, и те избират според собствените си нагласи. Едно време, нали, нямаше какво друго да се прочете, освен вестник или да се слуша радио и да се гледа телевизия. Сега вече източниците на информация са много, но въпросът с достоверността, кой от тях да изберем пред всички останали, стана много сериозен и това подрони до голяма степен възможността, т.е. професионалните стандарти в много медии. И по тая причина през последното десетилетие много организации в света отчитат едно прогресивно западане на стандарта на журналистика, стандарта на публицистика, стандарта на изразяване в сферата на медиите. Изненадващо ли е откритието,
че този процес на западане на стандарт в публицистика, в изразяване в професионалните медийни пространства, вече все по-малко зависи и все по-малко е обвързан с системи на политически управления. Няма значение дали става дума за демократична правова държава или става дума за автократична, недемократична държава. Все пак трябва да сме наясно, че стандарта на т.е. автократичната и демократичната държава имат различни стандарти вътре в себе си на свобода на изразяване, т.е. професионализма на медиите в демократичните държави на много по-високо. Ето тук е голямата питанка. Няма, значи ако погледнете класацията на Репортери без граници, няма да видите във върха автократични държави. Да. Там са само демократични държави. По свобода на медиите. По свобода обаче. По свобода на медиите, да, за това говорим. Защото когато говорим за професионални медии, това е един много интересен парадокс. Китай, например, който е макрорамката на нашия днешен разговор, освен на Жен Минжибао, има един икономически всекидневник, Цин Цзижибао, това е икономическия официоз. Това е най-високо професионалното от гледна точка на икономически и аналитични познания и издания. И тук затова правя една оговорка. Професионална журналистика като способност да формулираш тези и да ги интерпретираш, макар и в контекста на политическа пропаганда. И подобна професионална журналистика имаше и по времето на комунизма в България. Аналитични добри статии ние можеше да прочетем по теми, които не са политически чувствителни, можехме да прочетем и тогава. Но ние, когато говорим за свободата на изразяване и свободата на медиите, имаме предвид възможността по подобен начин да обсъждаме всякакво събитие от обществен интерес, включително годишнината от Тянанмън. Значи, по повод на тази годишнина, не само по повод на тази годишнина, изобщо по повод на Тянанмън, в китайското общество, в китайските медии, години наред, десетилетия наред, цареше една цензура. По този въпрос... Да, той сега продължава. И сега продължава. И по този въпрос изобщо не се говореше. И нищо професионално никой в Китай не е написал. Това, което е написано професионално, доколкото е възможно, разбира се, да се напише, тъй като достъп до източници няма голям, е написано извън Китай. Да. По тая тема. Например, същото е, имахме разговор тук преди време по темата уйгури и права на мюсюлманите също, в да. Китай. Там тази тема въобще не се коментира така, както в Европа и в западния свят се коментира. Да. И въпреки това, защо е важно да направим това много детайлизирано разграничение? Защото медийното пространство не се дели на черно и бяло, смисъл на недемократично и на демократично. Новините не се делят само на фалшиви и истински новини, но има една много особена зона и това е зоната на тази професионална, високопрофесионална едностранчива пропаганда, която прави така, че умело ти изгражда и те убеждава в представата на определена идеология за света. Това от една страна. Без да са фалшиви новини. Не, тук не говорим за фалшиви новини. Вижте, фалшивите новини са едно. Възможността да се обсъждат обществени проблеми е друго. Значи, и по времето на комунизма, когато се пишеше за проблемите на Левски или на ЦСКА, Открито се говореше. Това професионал, не беше заплаха и професионална за журналистика. Да. Имаше. Тук говорим за обхвата, спектъра на това, кое е възможно да повдигнете като обществен въпрос в една страна. Значи, има тези страни, в които медиите не са толкова свободни, колкото в други, този спектър е много широк.
Т.е. там теми табу няма. В нашето общество знаем, че има теми табу. Значи, когато говорим за теми табу, ние не казваме, че те не се повдигат изобщо. Но се повдигат, примерно, в социални мрежи, в по-странични медии, където по-малко хора имат достъп. Пак има някакво обществено пространство. То и по времето на комунизма имаше. Публичната сфера по принцип обхваща и разговора в кръчмата, и разговора в кухнята сред приятели. Но едно е да говорите в кръчмата или в кухнята, друго е да видите една статия, публикувана в по някакъв животрептущ обществен въпрос, в една основна медия. Значи, за това говорим. За това, че основните медии, основната сфера на публичността там е стеснена. В тези държави, в които липсва свобода. Имаше един парадокс обаче, и пак ще се върна към този пример в Китай. След 78-ма година, когато всъщност Дън Сяопин беше в сенчестата зона, лидер на идеите за реформи, но управляваше Хуа Гофън за един период. Mm-hmm. Когато плурализма намери израз в литературните списания. Литературата се оказа зоната на плурализъм, така както първите години на съветската перестройка се случи и в Съветския съюз. Или в Германия по времето на Лесинг, когато литературата, театъра. Но това е все пак една ограничена публичност. Нали? Да излъз на идеите на животрептущ обществен интерес в литературата да има само, е все пак едно ограничение. И то е резултат от каква гледна точка? От гледна точка, че тези... На потребителството, кой ще си го купи? От гледна точка на това, че на друго място не могат да бъдат поставени. От гледна точка на това, че в Жемин Жибао, например, по тия въпроси не може да се напише, и по тая причина те се намират литературни форми, чрез които те могат да се изразят. Официоз литературен, Жемин Вънсюе, народна литература, който е с огромен тираж и ти публикува критични за... Компартията материал. Има един прословут, той много известен разказ, новакът в организационния отдел на една от легендите в китайската литература, Ван Мън, който излезе там. Но, значи за една новина и за едно обсъждане е важно не само да бъде изказано. То и сега може да бъде изказано. И в Китай съществуват много социални мрежи, в които всякакви въпроси могат да се обсъждат. Важно е това да бъде казано на важното място. На важното място. А важното място в Китай, го знаем какво е. Те са 3-4 важни места. Там трябва да бъдат казани, за да бъде то, нали, изцяло и по подходящ начин обсъдено като въпрос важен обществен. От тази гледна точка, добри или лоши, те поставят много сериозен акцент на интереси и уважение към медиите като фактор. Нали? Комунистически Китай. Разгръщат професионализъм, нали? Отделно имат Нобелов лауреат Мо Йен по литература, нали? За сравнение с тях, в България медиите радват ли се на такова внимание от страна на държавата, в смисъла стимулиращо внимание? Държавата в България, да стимулира. В България е възприела, че има 3-4-5 важни места в медиите, над които е установила някакъв контрол по един или по друг начин. Било чрез възможност да се лицензират, било чрез възможност те финансово да се стимулират. Тя знае, че в днешно време българската държава не може да контролира медиите така, както беше възможно преди 30 години. Останалите ги е оставила да се развиват повече или по-малко по-свободно, макар че и там има някакви лостове, но нали, тя гледа къде хората ходят, какво гледат, какво четат, и там гледа да контролира. Грешка ли е това? Защото биха могли... Не, то е неизбежно. Значи, в днешния плуралистичен медиен свят, това е неизбежно. Няма как нали, да контролирате... Не да контролират. Защо трябва да контролират?
Те трябва да стимулират изграждане на професионална култура. Няма такава нагласа в България изобщо. Значи, то се отнася и за медии, и за права на човека. То, да, нали, не, да, то не е лошо, не ми да против, даже нещо, което трябва да се насърчи, да се изгражда и правозащитна култура, подходяща, и както и в Швеция, и в Норвегия, и в Дания. Виждаме, държавата стимулира неправителствени организации, които после отиват да я съдят в съдилищата, и в националните, и в международните. Възпитава ги. Да, тя това го има за нещо положително, за нещо, което трябва да се насърчи. Значи, българска държава такива подходи няма. Тя, когато насърчава или въобще се занимава с нещо, тя гледа своя политически интерес и главно от гледна точка на контрол върши, или на някаква форма на така приобщаване към своята политика, търси да стимулира. Добре, тези медии. Добре, критерии не, за какъв да. Тип общество е това? Отворено, демократично, не много образовано? Различните отворени общества са различни по степента на своята отвореност. Да. Има много отворени, има и такива, които не са чак толкова отворени. Да. И България е от втория тип. Да. Ами, благодаря на Красимир Кънев, председател на Български Хелзингски комитет, който беше мой гост. През спомена за 4 юни 1989 година, световно известните събития в Китай, емблематизирани през пекинския площад Тиананмън, поговорихме и като една равносметка за състоянието на човешките права в света днес. Благодаря ви. Сега отиваме към новините.